boy baghiet si Tony Montana Vandetti si io Imeral Cuba de Havana Haide dali boy baghiet si Tony Montana मैं छियो में फालिस के बिकना वो खैर का दिखाव तुम्हें क्या जान न मंगावा такушо мангали те скафто мен де мокар. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от уния цигари. Какви бяха? Мелник в 1 часа на обед. В най-кучешката жега съм поел кислород. И от тогава ейма. Майка ми видяла зор с голямата ми глава. Напъвала горката, аз запънат се държа за карантиите. И вътре и отказвам да изляза. Ама няма назад, да напуснах на майка ми таза. Още от първият ми дъх здравето ми се взе. В майка ми 37 градуса в стаята. 50 потен кървав и полузадушен в пъпната си връв си каза Хари кот тако. Какъвто съм си такъв, нарекоха ме Владислав. Владея славата стръчно, странното е, че съм кръстен на дядо ми Вълчо. И точно каква е връзката ми е трудно да обясня, ама най-вероятно е било за да звучи по-така. Произлизам от род на потомствени алкохолици. Цирозата изпонатръшкала дедите ми до един. И в старата семейна кооперация тема е била цената на гроздето и колко захар да вземат. Интелектуалният пробив осъществил баща ми на 5. Когато техните го сварили да